недосегната. Въздухът е чер като отрова. Мътене и страшно ме души. Вятърът, артист и стари ловък, хвърля се от кесте на плешив. Бих желала в този миг да стъпвам в пясък, побеля от доброта. Длани от морето да отдръпвам. Длани, побелели от солта. Искам като прах да побелея. Бяла, като брезова кора. В сенките добри да се прелея и да бъда като тях добра. Щом на белотата ми посегнат нощи, като прилепно ято, да не позволя да ме досегнат и ме изгорят като листо.